Добър вечер с новините на местен канал Кевотел Кърджали на 23 март. Акцентите. Снеговете в Кърджалийско оставиха 17 населени места без ток и 4 селища без вода. Безплатен скрининг за туберкулоза ще правят утре в диспансера за белодробни заболявания в Кърджали. Изследванията са във връзка с отбелязването на Световния ден за борба с туберкулозата. С карнавали и конкурси за красота посрещнаха пролетта децата на Кърджали. 17 населени места в региона осъмнаха без електрозахранване. Аварийни екипи на ЕВН продължават да работят по отстраняването на авариите и възстановяването на електрозахранването в районите без ток. 4 са населените места без вода в Кърджалийско. Авариите са в резултат от усложнената зимна обстановка, съобщават от Министерството на извънредните ситуации. Към 7:50 часа вчера е получен сигнал за закъсал тир по пътя Кърджали-Хасково. 2 часа по-късно спасителна група от отдел аварийно-спасителни дейности към териториална дирекция Гражданска защита област Кърджали е изтеглила товарния автомобил. Пострадали няма. Пак вчера спасителите на МИС и екипи на пожарна безопасност и спасяване Подкова са оказали помощ на болни хора. В 10 часа е получен сигнал за необходимост от транспортиране на болен от село Калинка до многопрофилната болница в Кърджали. Спасителна група от отдел аварийно-спасителни дейности е транспортирала болния до здравното заведение. Екип на районна служба пожарна безопасност и спасяване Подкова е измъкнала закъсала линейка с болна пациентка в района на село Първица, община Кирково. Сигналът за происшествието е бил подаден в 4:50. При пристигането на огнеборците е било установено, че колата за спешна помощ е с техническа неизправност. Огнеборците са транспортирали болната до главния път, след което тя е била прехвърлена в друга линейка. Същия ден в община Кирково 2 екипа от пожарната служба са разчиствали платното за движение в участъците Чурбаджийско, Маказа и Бенковски-Дрангово от паднали дървета, които пречели на движението. Дискусия за мерките, които трябва да бъдат предприети за преодоляване на последиците от икономическата криза в източните Родопи, организира областния съвет на БСП в Кърджали. В разговорите участие взеха работодатели, ръководители на държавни институции, кметове на общини, синдикати, граждански сдружения и представители на обществеността. Дискусията под наслов "Да спасим Кърджали" събра представителите на всички нива, които се опитаха да намерят път за стабилизиране на икономиката в района. Решаващи стъпки в това отношение трябвало да бъдат незабавното стартиране на инвестиционните проекти в структуроопределящи предприятия като ОЦК и Горупсо. Друга възможност е реализирането на мащабни проекти като Каскада Горна Арда и строежа на втория участък от пътя за Гърция през прохода Маказа, както и привличането на повече инвестиции в големи инфраструктурни проекти. Социологическо проучване, проведено в началото на март сред жителите на област Кърджали, сочи, че основният проблем в района е безработицата. Заради съкращенията в текстилния бранш, липсата на поръчки в машиностроенето, практиката да се преминава на половин работен ден и очакваното редуциране на броя на заетите в производството, Кърджали е изправен пред сериозна криза на заетостта. Липсата на поминък провокира нова изселническа вълна към вътрешността на страната и чужбина. Това ще постави на сериозно изпитание всички социални и обществени структури и ще задълбочи отрицателните демографски процеси в областта. За последните 20 години района са напуснали над половината от неговите жители, припомни областният лидер на БСП Милко Багдасаров. Безплатен скрининг за туберкулоза ще правят утре в диспансера за белодробни заболявания в Кърджали. Изследванията са във връзка с отбелязването на Световния ден за борба с туберкулозата 24 март. В последните години туберкулозата взема застрашителни размери в световен мащаб. За 5 години броят на заболелите у нас се увеличил тройно. По данни на дирекция "Надзор на заразните болести" в РИОКОЗ Кърджали, туберкулозата заема 1,29% от общата заразна заболеваемост и 8,44 на 100 от управляемите въздушно-капкови заболявания в областта. От началото на 2009 година новорегистрираните случаи на активна белодробна туберкулоза с бацилоотделяне са 10. През 2007 те са били 27, а през 2008 година 19 случая. Заболяванията са регистрирани през почти всички месеци от годината, като във възрастта от 0 до 19 години и от 55 до 59 години през 2009 година все още няма регистриран случай. На всеки километър се казва най-новото кафе в Кърджали. На витрината му е изписан и адресът на столетницата Позитано 29. Това е мястото, където местните социалисти ще се срещат занапред.
БСП в Кърджали отвори офис на всеки километър. Той се намира в бившето фотостудио на Назми Мюмюн, член на Националния съвет на партията. Социалисти шушукат, че името на клуба е избрано заради Стефан Данаилов. Червеният актив в града настоява министърът на културата пак да се кандидатира за депутат от Кърджали. Ламбо обаче поне за сега не се е съгласил, нито пък е отказал. Новият клуб ще предлага чай, кафе и копирни услуги и ще продължи да действа и след изборите. На витрината на новото кафене като реплика на адреса на соццентралата в София се мъдри и шеговитият надпис Позитано 29. Осведомени уточниха, че девятката била заради номера на многомандатния избирателен район в Кърджали. Първа пролет и тази година събра децата от всичките четвърти класове в Кърджали на пролетен бал. Община Кърджали и Обединен детски комплекс организират детски пролетен карнавал за учениците всяка година, а най-добрите костюми, разбира се, получават и награди. Пролетният карнавал събра днес стотици деца в голямата зала на Обединен детски комплекс в Кърджали. 108 бяха само участниците, които се бяха маскирали като различни приказни герои. Всички те дефилираха на сцената и се бориха за наградата най-оригинален и артистично представен карнавален костюм и маска. Специално жури определи 20-те победители. Всеки от тях получи и специална награда. Още на пролетна вълна в СОУ Отец Паисий избраха мис и мистър Паисий. Освен това, възпитаниците на училището представиха своите нови униформи. За втора поредна година в навечерието на първа пролет в СОУ Отец Паисий се проведе пролетна фиеста, на която се избра мис и мистър Паисий. За разлика от миналата година, участниците представиха и новите си униформи. Конкурсът премина през 3 етапа. Те дефилираха с униформи, представиха своите спортно-елегантни тоалети, а напрежението ескалира, когато участниците показаха колко са талантливи. Мажоретният състав с ръководител Димитър Кондиков, който е носител на голямата купа на Международния фестивал за мажоретни състави и духови оркестри от област Терамо и Италия, се погрижиха за доброто настроение. И една добра новина. Пролетна честитка, пролетна усмивка е мотото на поредната дарителска акция на благотворителен клуб "Подай ръка" при основно училище Свети Кирил и Методий в Кърджали. Децата от 5 до 8 клас са подготвили подаръци за стари и самотни хора от квартал Байкал. Утре те ще посетят всеки един от тези хора, за да го зарадват лично. Акцията се осъществява с помощта на Българския червен кръст. Вече са готови над 50 пакета с хранителни продукти, които ще бъдат дарени. Към всеки от тези пакети има и специална поздравителна картичка. За прегазване с лек автомобил и последващо укриване на трупа на прокурор е предаден 33-годишния ХМ. Досъдебното производство е приключено в районното управление на МВР Момчилград с мнение срещу извършителя да бъде повдигнато обвинение пред съд. Престъплението бе извършено през март миналата година между селата Токачка и Пашинци. Трупът на прегазания 44-годишен мъж е бил укрит в района на село Звездел, където е бил пренесен с лекия автомобил на извършителя и заровен. Водачът прегазил човека след престъплението бе заминал за Гърция и бе задържан при завръщането му в България. Водач с алкохолна проба 2,11 промила е задържан снощи в 22 часа в районното управление на МВР в Кърджали. Лек автомобил СЕАТ, управляван от ШШ на 30 години, е бил спрян за проверка в района на село Перперек. След положителните показания на алкотеста, шофьорът е отказал да даде кръвна проба за химически анализ. По случая е образувано бързо производство. Лек автомобил Пежо с водач ЮЕ на 21 години при излизане от паркинг е отнел предимството на Volkswagen, управляван от ЮЮ на 56 и е последвал сблъсък. Алкохолната проба на виновния за происшествието водач е отрицателна, а на другият шофьор е отчела 1,31 промила. И на двамата са съставени актове. БМВ с водач ВЕ на 22 години се ударило в метална преграда върху разделителна ивица на булевард Христо Ботев в Кърджали вчера. Шофьорът се е движил с несъобразена скорост с пътните условия и е загубил контрол на управлението. Алкохолната му проба е отрицателна. Съставен му е акт. Това беше всичко за днес. Дежурният екип ви пожелава приятна вечер.